се Стара Загора, готови ли сте за ММА? Добър вечер, дами и господа! Добре дошли в Стара Загора! За първи път в историята на ММА в България входа е свободен. Да на спорта, не на насилието по улиците. Това е мотото на турнира. Една кампания на Българска федерация по ММА и община Стара Загора и лично на кмета на общината господин Живко Тодоров. Давам думата на господин Станислав Нетков Стъки, президент на Българската федерация по ММА и единствения българин участвал в UFC. Уважаеми господин кмет на община Стара Загора, уважаеми господин заместник областен управител, уважаеми жители, граждани и гости на град Стара Загора, най-напред искам да изкажа своята благодарност към господин Живко Тодоров, кмета на града, за това, че покани Българска федерация по ММА да се включим в инициативата на община Стара Загора, кампанията "Да на спорта, не на насилието". Благодаря, господин кмет. Аз се гордея, че имам такъв приятел и такъв ценен човек до мен и ще си позволя, макар и нескромно, един съвет към всички вас: да го цените и да го подкрепяте, защото той наистина прави много неща за града. В последните 4 години аз много често идвам, имам приятели тук и често идвам в вашия град и наистина така съм впечатлен от промяната, която настъпи за такъв кратък период. Затова подкрепяйте господин Тодоров и го ценете. Като доволен началник няма как да не изкажа и своята благодарност към генералния секретар на Българска федерация по ММА господин Йордан Петков. Наистина той за пореден път доказа, че е човека, който умее най-добре да прави спортни събития в България, спокойни спортни. Благодаря ти, Данчо. Искам да благодаря и на вас, всички приятели, фенове, спонсори на смесените бойни изкуства, защото всичко, което ние като състезатели, като треньори, като ръководители правим, вие давате най-добрата оценка за него, затова благодаря ви от сърце. Пожелавам успех на всички състезатели, най-вече на българските, и Бог да ви пази от травми. Имам честта като президент на Българска федерация по ММА да връча благодарствен пакет от името на федерацията на кмета на община Стара Загора, господин Живко Тодоров. Обявявам състезанието за открито и приятно гледане на всички. Благодаря ви. Дами и господа, тази вечер предстои да видите 6 професионални срещи в формат ММА. Финал на вечерта е матча между уелсеца Дейвид Раунд и голямата надежда на Стара Загора Георги Валентинов. Противника на Георги пристигна днес сутринта в Стара Загора, след като онзи ден Джорджа Гритко от Италия си счупи крака по време на тренировка и няма да може да вземе участие на турнира ММА Стара Загора. Организаторите благодарят на Дейвид и на неговия екип, които реагираха по най-бързия начин и пристигнаха тук, в града на Липите, за да участват в основната среща на вечерта. Организаторите Красимир Джамбазов и Йордан Петков изказват своите благодарности на спонсорите и медийните ни партньори, участващи с нас в това събитие. Община Стара Загора в лицето на кмета господин Живко Тодоров. Аякс, ние продаваме истинско и прясно българско месо. Всичко при нас е от фермата до вас. Охранителна фирма Ронин.
Рекламна агенция Посейдон, боговете на рекламата. Клуб Secrets. Big Boy Shop, магазин за хранителни добавки. Хотел Верея, Хотел Железник, застрахователен брокер Амарант България. Дами и господа, вашите аплодисменти за рефера на турнира Росен Русев. А сега нека приветстваме бойците, които ще се бият за вас тази вечер. Александър Евстатиев, Варна. Емил Бенев, Стара Загора. Станимир Бумбалов, Сопот. Азанас Петров, Наката, Варна. Тобиас Сайлис, Германия. Борис Балев, София. Анатолий Божинов, Сопот. Мариан Димитров, Стара Загора. Христо Йорданов, Пазарджик. Лазар Тодев, Хасково. Дейвид Раунд, Уелс. И Георги Валентинов, Стара Загора. Очертава се много интересна финална битка. Дами и господа, химнът на Република България.
сега, нека бойците на ЧС Стара Загора! Преди първата среща отново ще ви прочета писмото на Моника Михайлова. Здравейте, приятели! Казвам се Моника Михайлова и съм на 32 години. Родена съм и живея в Стара Загора. Тук се роди и 12-годишната ми дъщеря. Допреди 2 месеца бях един напълно нормален и щастлив човек, докато не ми бе поставена тежка диагноза киста в гръбначния стълб, която налага спешна операция в Кипър. Иначе се обричам на пълно обездвижване. Както сами се досещате, в България няма специалисти, нито оборудване, за да ми помогнат. Пълната сума, която ми е необходима, е 50 000 евро. Голяма част от нея моите съграждани и стотици българи събраха и аз утре сутринта тръгвам за клиниката. Ще ме оперират на 29 септември и нямам търпение, защото първо ще съм в ръцете на най-добрия специалист в света и второ ще стана отново на крака и ще се радвам на всичко, което доскоро дори не забелязах. Остават ми още около 10 000 евро за събиране. За първи път в своята история болницата в Кипър се съгласява на разсрочено плащане. Затова разчитам и на вас, на всеки лев. Момчета, благодаря ви за помощта. Нека Бог да е с вас, желая ви здраве и битки, но само на терена, където да доказвате мъжеството си. Бъдете здрави! Всеки, който желая да остави своята помощ за Моника, може да го направи до транспаранта отдясно на клетката. Там има нейни приятели, които събират пари за операцията.